Разкри училището днес врати, звъни звънец из цялата родина, села и градове, навред ехти. За посрещане на националния флаг и знамето на училището. Мирно! Yeah.
родители, добре дошли на нашето тържество. Наши гости са членове на Обществения съвет, колеги, пенсионери и поради създалата се атмосфера, обстановка, ние сме се ограничили. А тези, които не са могли да дойдат, са изпратили своите поздравителни адреси, които ще бъдат прочетени по класове. Поздравителен адрес имаме от кмета на община Омуртаг. Поздравителен адрес имаме от депутатката Имрен Шабанова. Поздравителен адрес имаме от областният управител Митко Стайков. Също така поздравителен адрес от началника на РОУ Елка Станчева. А сега нека да чуем и първият поздрав от Еда Алиева, който е за всички, които са днес на нашето прекрасно тържество. Здравейте, казвам се Еда Алиева и днес ще ви изпълня песента По пътя. Yeah.
Благодаря. Днес най-развълнувани от всички са първокласниците. Тези, които за първи път прекрачват прага Народното училище. С вас и с нас, разбира се, своята радост ще сподели Нур Юксел, ученичка от първи Б клас. Ученик съм вече аз, би звънчето с весел глас, ученик в първи клас. Хей, училище, здравей, днес ще постъпвам твоя праг. Ясно слънце грее, аз съм вече първо лак. Празнуват млади и стари. Народът е казал, с наука към сполука. От край време българинът е държал децата му да се образоват. Давал е мило и драго за просвещение, осъзнавайки силата на знанието. И до ден днешен майките спазват традицията да приснат вода пред детето си, което е тръгнало на училище с благословията на слука. Мили първокласници, за вас денят е особено важен. Този ден ще го помните, но заедно с вас се вълнуват и вашите родители. Този празник е и техен. Поздрав и приветствие ще поднесе родител на първокласник. Заповядайте. Скъпи първокласници, обръщам се към вас, който за първи път ще прекрачите прага на училището. Предстои ви една интересна и отговорна година, през която ще пораснете много. Ще се научите да четете и да пишете, да разбирате кое е добро и зло, да различавате истината от лъжата и най-вече ще откриете красотата на познанието. Днес за първи път ще чуете училищния звънец. Подайте с вяра и доверие ръка на своите учители, които ще ви подведат по пътя на мъдростта и знанието. Пожелавам ви щастливо детство и успех в учението! А сега давам думата на господин Борисов, директор при Първо начално училище Христо Смирненски, за откриване на учебната година. Уважаеми гости, членове на Обществен съвет, колеги пенсионери, ученици, дами и господа родители, присъстващи. Днес е 15 септември. Това е най-хубавата и най-грижита дата за всяко едно българско училище, защото тази дата се възобновява учебният процес. Много са приоритетите в нашата държава, но един от най-важния, това е нашето бъдеще, нашите деца, нашето образование, защото държава без деца, без образование, тя е обречена. Уважаеми първокласници, днескашният ден е значим във вашия живот. Вие започвате едно ново начало, с ново призвание, а именно да бъдете ученици. Вашият живот вече ще бъде свързан не само с семейната среда, но и с вашето първо родно училище. Да бъдеш първокласник не е шега, както каза и колежката Рашидова, но това е един нов свят, свят на знанието, на умението, на четенето, на буквите, на вашето развитие. Аз искам да ви пожелая всички вие да бъдете достойни наследници на нашето училище по отношение на нашата традиция и всички вие да станете отлични ученици. Уважаеми родители, този ден е трепетен ден също и за вас, но аз искам да ви уверя, че нашето училище разполага с една от най-знаещите, най-можещите педагогическия колегия в областта на началното образование. Като целите, които сме си поставили, отново са много високи. А именно, нашето училище, след като запази своята традиция на водещо начално училище, да постигне една успеваемост сред учениците, която да ни изведе на отново
на едно високо ниво, а именно нашето училище е конкурентно способно не само в нашата община, не само в нашата област, а и в нашия регион. Нека всички ние да си пожелаем много спорна, успешна и ползотворна учебната 2020-2021 година. Обявявам учебната 2020-2021 година за открита първоначално училище Христо Свиленски. На добър час! Благодаря за вниманието. А сега ще помоля класните на първите класове със своите ученици да влязат в училище, а поради създалата се обстановка родителите да изчакат. На добър път, скъпи първокласници, а на вас, родители, много здраве, на вас, на вашите семейства и много търпение! Благодаря ви! Вечни ученици да не забравят, не? Няма страшно, ще ни хареса. Хайде!